Очудващо, да. Здравейте на всички и добре дошли на първото видео от рейсинг симулатора iRacing, където ще играем официалните серии на Mazda MX-5 Cup на iRacing и пистата ще бъде Charlotte Motor Speedway. Играта е обявена за най-добрия симулатор. Ние в момента сме в нашото първо състезание и сега ще започнем практиката, малко да загреем на пистата, след това ще караме квалификации и след това ще преминем към съществената част на самото състезание. Надявам се да ви хареса тази поредичка. Почваме от нулата, имаме нисък рейтинг, новаци сме, имаме само 5 старта в iRacing, затова тук заедно ще се изкачим до 9000 Racing Points в iRacing. Нека аз да отивам на практиката да покарам да загрея малко мазичката и ще се видим директно в самото състезание. Окей, бос. Сега, целта е да завършим състезанието. Да, няма да го печелим, трябва да го завършим за Safety Rating. Аз почвам един от последните, което до някъде е хубаво, като в аматьорските лиги на първия завой приключват много бързо половината от участниците, затова трябва да сме доста предпазливи. Светлинната уредба на вашите екрани. Добре, нямахме хубав старт. Аз ще ги изчакам така малко. И се залепаме зад тях. Тук трябва да сме внимателни. Добре, пазим. Караме много предпазливо. От вътрешната страна. Добре, тук добре, добро спиране направиха. Един вече влезе в пита. Лошото е, че сетъпа е за самото състезание фиксиран, не може да се пипа. Колата е доста хлъзгава. Според мен няма да завършим последни, надявам се. Тук е важно и да не губим точки. 17 наказателни точки ще ни дисквалифицират. Доста дръпнаха пред мен. Ще се простим ли с поне топ 5?
Аз не мога да ги настигна. Те се удариха. Ще моля да го настигна това. Очудващо, да. Как се ударих сам? То почти спрях. Добре, той караше предпазливо за шикана. Има интрига за седма позиция. Ма не... Аз си поломах колата, бе. Да. Тя колата ми е неизправна вече. Няма да спирам бокс. Осма позиция. Нищо, че се ударих 3 пъти в стената. Я дръпнаха пред мен, а пак се удрям. Аз гледам явно да карам много близко до стените. Оф-трак, първа наказателна точка. Ще го настигнем това, май. Трудно, но ще го настигнем. Тук на шикана, ако съм малко по-бърз в шикана... Някой се завъртя. 1.34 дава първия.
Не се завъртай, не се завъртай! Няма, това ми беше шанс. О, 9-та позиция, Мезове. Когато пред мен е 8 секунди. Даже бих казал 9. Записахме още един оф-трак. Някой е влезнал в пита. Това ми беше най-бързия шикан до сега. Най-чистия. Сега ще направим още по-бързо обиколка. Няма проблеми. Седми. То не знам каква причина. Той се завъртя един, на някакви излезна от състоянието. Скъсяваме дистанцията, виждам го вече. Загледах се във флага и изтървах това. Айде бе. Пак е по-добър от първата, от предходната обиколка, ама. Добре, това беше добре. Нищо, че оф-трак. Добре, караме на предела на колата, което е хубаво. Но сме в последна обиколка и ще финишираме 6. А вие сега спрете видеото, абонирайте се за канала и оставете вашия лайк и вашия коментар със съвети относно iRacing и в кой шампионат искате да караме.
6-та позиция. Не сме доволни, но имаме много малко наказателни точки. И айде. 5 секунди, 3, 2, 1. Не да, би трябвало да е свършил вече. Добре, ами благодаря всички, които гледахте това видео. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, пишете един коментар и тепърва започваме да разтъкваме iRacing и да играем по лиги. Аз бях Чеф от Control Racing и до скоро!